обичаш е отговорност. Мой гост сега е доктор Анатолий Кръстев, акушер-гинеколог. Здравей! Здравей! Много ми е драго да си тук. В кампанията да обичаш отговорност ние даваме здравни пакети, включващи много важни изследвания на мъже и на жени. До този момент си говорихме за това колко е важно да се преглеждаме, да правим профилактика. С теб обаче сега ще си говорим за онзи момент велик, в който бременността е настъпила и бременната започва да се грижи за себе си. Не винаги много добре знаем, между другото, как да се грижи. Понякога се насочва от приятелки, от социални мрежи, хормоните в нея бушуват и тя понякога наистина действа в едно особено браунново движение. Така че нека да започнем от там. Какво трябва да прави една жена, като грижи за себе си, след като е забременяла? Твой съвет? Да си избере лекар, при който да бъде наблюдавана. Сега най-хубавото нещо, което се случи последните години, че има голям избор. Няма райониране, никой не е длъжен да ходи където и да било. И не е длъжен въобще да ходи. Има много болници и има много лекари. Тук вече е отговорността на самия пациент да си избере подходящия. И аз винаги смятам, че това трябва да се прави от самото начало на бременността, да знаеш при кой си и да се съветваш с един човек основно. Защото смисъла на женската консултация, която се организира, е да наблюдава бременната жена от начало до края. Смисъла на това наблюдение не е само да бъде мерено кръвно и тегло, а тя да получи цялостно наблюдение и всички въпроси, които има, да ги задава там. А сега на практика какво се получава? Жената ходи по здравна каса на едно место. Наблюдава е още един специалист, при който потенциално може да ражда, но той не работи с каса. А след това ходи на фетална морфология на трето място, на четвърто място евентуално ще ражда и тя обикаля 4-5 доктори. А информацията, която трябва да получи, я търси в интернет и социалните мрежи. Какъв е резултатът от всичко това? Аз ги оправдам жените, защото понякога са принудени, защото може би системата някакси ги разконцентрира, а не им помага истински. Ами, аз съм дал един такъв пример. Ако ви се щупи колата, няма и виждате един гараж, на който пише сервиз. Никой няма да си остави колата в първия гараж, където пише сервиз. Защото ще каже, аз не ги познавам тия хора, може да ми повредят колата. А може ли да отидеш така на лекар при някой? И затова самия пациент има ангажимент да провери, да се поинтересува предварително и да си избере лекар, на който има доверие. И те да бъдат партньори през целият този процес. През целият път от 9 месеца да бъдат партньори. Да, и всички въпроси, поне аз така съм научил пациентките, които идват при мен. През времето, което не сме заедно, да си записват въпросите и когато дойдат, започват и си задават всички въпроси. Продължаваме да си говорим за нещата, които обикновено не четете и няма да видите в социалните мрежи. С един истински много уважаван специалист, акушер-гинеколог доктор Анатолий Кръстев. Темите ще бъдат свързани с изследванията, които бременната трябва да се направи. Начинът на хранене, дори ако щеш. Има ли някаква разлика в бебетата инвитро и в тези създадени с донорски материал? Какви са митовите легендите по случая? Ива от сутрин до обед. Телефон в студиото 0700-1-58-58. Да обичаш е отговорност. Периода на бременността, едно партньорство между лекар и пациент, за това си говорихме и така започнах разговор с доктор Анатолий Кръстев, акушер-гинеколог. Сега отиваме към нещо много важно, изследванията, които задължително трябва да сме си направили преди и по време на бременността. Кои са важните, доктор Кръстев? Важните изследвания преди забременяването, пакета, който предлага болница Надежда. И който подаряваме на слушателите, 30 пакета за нея и 30 за него. Да, виждам, че са включени основни неща, хормонални изследвания, които да обективизират хормоналния статус, а една кръвна картина, цитона маска, задължително за всяка жена. Що води пол живот, трябва поне веднъж годината да си прави цитона маска. Това е изследване за профилактика, ранно откриване рака на маточната шийка. Защото нещо хванато на време
има възможност да бъде излекуван напълно. И изпуснато, нещата са много драматични. Влагалищно, микробиологично изследване на влагалището. Това е нещо също много важно. Изследва се дали има патогенни бактерии, гъбички, какво е състоянието на нормалните лактобацили и какъв е баланс. Кардиологичен преглед, това е при жени в началото на бременността, е хубаво да бъдат прегледани, консултирани от интернист с оглед предстоящото раждане. Защото бременността не е болестно състояние. Болестта е едно нормално състояние, съпроводено с по-голямо психическо натоварване и физическо натоварване за организма. Нищо повече. Има ли по някакъв начин разлика между инвитро бебетата и останалите, защото има така доста тези в тази посока, вие сте виждал, предполагам, доста и от двата вида? Не, просто различна изходната позиция. Нищо друго. При забременяването, оттам нататък бременност се развиват нормално, зависи какъв е фона, т.е. какво е нормалното състояние на жената, дали има придружаващи заболявания, дали трябва да бъдат наблюдани. Но това не зависи от начина на зачеване. По никакъв начин. А инвитро така бременностите с донорски материал, те специфични ли са с нещо? Различни ли са, освен че са най-вероятно най-трудните? Протичането на бременността, развитието на бременността, начин на родоразрешение е еднакъв. Какво ви казва ти на бременните жени? Така много важно като грижа за себе си и отговорност. Нали? Ние си говорим в тази кампания много, че любовта е отговорност. Отговорност към себе си и към детето си. Как трябва да се грижат за себе си по време на бременността? Да се грижат за себе си, както биха се грижили извън бременността. Да бъдат отговорни, защото здравеопазването е проблем на пациентите. Те трябва да се грижат за здравето си, а системата на здравеопазване трябва да осигури условия безпроблемно те да могат да се грижат за здравето си. Те да и съдейства. Системата трябва да и съдейства, ако те искат. Но грижата за здравето е грижа на пациента. И те трябва да намират в лекарите партньори. Аз забелязвам последно време, че няма никъде по света такова отношение пациенти и лекари да бъдат врагове. Само България. Да. Аз смятам, че партньорството е в основата на всяка една добра работа и крайната цел винаги се постига, когато хората са заедно, а не разделени. Продължаваме след малко да си говорим за бременността и начина, по който, както каза и доктор Кръста в студиото, здравето е наша отговорност, не е нашия лекар. Да обичаш е отговорност. Акушер гинеколога доктор Анатолий Кръстев е в студиото. Говорим си за нещата, които трябва да направим преди, по време и след раждането. И естествено най-важната дума в случая е раждането. Стигаме до него. Кога трябва да вземем решение какво да бъде раждането и трябва ли мъжа да се участва в този процес? И как? Взимането на решение за раждането това е един процес, който лекаря и пациента се движат заедно по време на самата консултация и когато наближи термина, те определят дали може да роди жената нормално. Значи би трябвало, това е нормалния ход на събитията. Ако няма някакви противопоказания, трябва да се движиме към нормално раждане. Естествено раждане. Естествено раждане, разбира се. Защото оперативното родоразрешение е алтернатива на нормалното раждане. То е за жени, които имат противопоказания за нормално раждане. Има невъзможност или се очаква раждане с голям травматизъм. Всички други жени би трябвало да раждат нормално. Само че трябва да бъдат достатъчно добре информирани още преди раждането какво представлява. Много жени имат неправилна подготовка. Имат илюзии, че ще бъдат обезболени и ще родят без никаква болка. И оттам идва големия проблем. Нали, когато има илюзии, има разочарование. Така е.
Виждал съм жени, които рухват психически и просто се предават. Не издържат на болката, защото някой ме казва, че те ще родат без болка. Трябва жените или просто не издържат, болката им идва прекомерно. Не, значи болката може да бъде контролирана, болката, епидуралната аналгезия, която се прави рутинно в 95% от ражданията, цели да вдигне прага на болка. Тоест болката да бъде много по-малка и много по-кратка. Притъпена да бъде, точно да. Така. Жените трябва да знаят, че има болка, болката е поносима и процеса на раждане е продължителен. Ако те предварително знаят това и са подготвени, няма проблем. Какво е мястото на бащата и каква е така полезната дистанция, която той трябва да запази все пак от жена си? Ами забелязвам процес, че много от жените ходят на консултации заедно с бъдещите бащи, което е много хубаво. Защото те взимат участие, обсъждат всичко и така помагат на жената да взима разумни решения. Но трябва да забравят едно нещо, че водещата и важната е жената. Тя определя всичко. Понякога грижата за съпругата е толкова голяма, че се отнасят с нея като с малко дете. И мъжът започва да взима всички решения вместо нея. Кога, къде да ходи, какво да яде, какви дрехи да облича, включително и как да роди. Аз преди малко ви разказах случката за пациентка, която не можа да роди нормално и трябваше да се влезне спешно на оперативно родоразрешение. И след раждането, коментирайки с бащата, установих, че той е много разочарован. Много разочарован от какво, че преди раждането са ходили на училище. Ходили са на училище заедно. Той е взел решение да родят нормално. Да родят двамата нормално, да, така? Но е разочарован, че жената не е успяла да се справи. Значи двамата ходили на училище, той е взел решение да роди нормално и е страшно разочарован, че тя не е могла да роди. Добре, разбрах за какво разказа този случай. Сега към наградата, един от 30-те пакета, които даваме. Мариела от Майки за донорството е тук. Здравей, Мариела, много се радвам да те види отново. Здравей. Ти избра едно от писмата, които ни изпращат нашите слушатели на zdrava@fmplus.net с тема да обичаш отговорност. Ще видиш, ще прочетеш ли писмото, което хареса? Изключително ми е интересно разговора с доктор Кръстев. Има какво много да каже той на слушателите. Само не бягай от микрофона, като говориш, че не се чуваш. Значи, към пакета много ми харесва писмото на Десислава Денева. Десислава Денева е на 27 години, има вече дъщеричка на 4 годинки, но има нов партньор в живота си и иска да имат второ детенце. Те първа започва да тръгва по този път и както казва тя, в моя тунел се появи светлина и това е той. Искам винаги да е така и тези хубави моменти в живота никога да не свършват. Бих искала да се възползвам от вашия профилактичен... А доктор Кръстев отзад прави така, дига палци и се кефи. Yes, yes. Бих искала да се възползвам от вашия профилактичен пакет, най-вече заради живота, който те първа ми предстои да живее с моите две слънца. Много бих искала да зарадвам половинката, че съм бременна и надявам се с ваша помощ да успея да открия проблема, ако има такъв. Това, което ми прави впечатление в писмото... Само по-кратичко, да? Да. Много се радвам, защото ние винаги от Майки за донорство сме казали, че идеята не е да има едно дете в едно семейство. Ако може да са три, ще е най-добре, за да минем бройката на родителите. Да. Така че желая на Деси успешно забременяване и всичко да бъде наред. Тя получава пакета, нейния съпруг също. И аз това си мислех. Най-честно би било за партньорите и за двамата. Тя получава един пакет и съпруга и също получава един пакет. Очакваме вашите писма на тема да обичаш отговорност на адрес zdrave@fmplus.net. Ако искате да кандидатствате за инвитро процедури с донорска яйцеклетка, ще видите какви са медицинските изисквания в нашия сайт. И разбира се, очакваме вашата история и снимка на двойката. До следващия понеделник. Много благодаря, доктор Кръстев. Аз ви благодаря.
винаги онлайн с радио FM+. Влез на fmplus.net.